Здравейте, вие сте с InvestBook, аз съм Таня Кръстева. Неформална среща на Европейския съвет започна в Брюксел. Основна тема на форума ще бъде засилване на икономическия растеж и заетостта в Европейския съюз. Всички погледи са насочени към новия френски президент Франсуа Оланд в очакване да отправи предизвикателство към водени от Германия начин за справяне с дълговата криза. Очаква се да бъде повдигната отново темата за емитиране на общи еврооблигации. Какво ще обсъди още Европейският съвет, вижте в следващото видео. Писмо до държавните и правителствени ръководители от Европейския съюз преди срещата, председателят на Европейския съвет Херман Ван Ромпой поставя въпросите за растежа и продоляването на равнището на безработицата в центъра на предстоящите разговори. Писмото се отбелязва, че предстоящото заседание не цели взимане на решения, но се очаква да допринесе за сближаването на позициите и утвърждаването на решения на редовния Европейски съвет през юни. Сред обсъжданите теми ще бъдат специфичните препоръки към отделните страни от общността по националните им програми за реформи, които Европейската комисия предстои да публикува на 30 май. Писмото се допълва още, че европейските фондове следва да имат ключова роля за реформите по пътя на създаването на работни места. Ромпой предлага развиването на сайт, в който да бъде събирана и разпространявана информация за свободни работни места и специалисти, тъй като за сега се наблюдава липса на определен вид експерти в отделни европейски региони. Според него европейските лидери трябва да насочат допълнителни усилия в осигуряването на свободното движение на работна ръка в Европейския съюз. Предстоящият Европейски съвет ще бъде първият след подписването през март на фискалния пакт, въвел правилата за бюджетна дисциплина в Европейския съюз. Пактът не е влязъл в сила до ратифицирането му от поне половината страни в еврозоната. Това ще бъде и първото заседание на европейските лидери след стъпването в длъжност на новия президент на Франция Франсуа Оланд, който се обяви за преразглеждането на пакта с допълването му с текстове, гарантиращи растежа и справянето с безработицата. Очаква се по време на срещата държавните и правителствени ръководители да обменят мнения във връзка с динамичната и предизвикваща нарастващо безпокойство политическа и икономическа ситуация в някои държави членки, като Гърция. Неуспешният борсов дебют на социалната мрежа Facebook, който беше съпроводен и със скандал, напомни все пак, че IPO пазарът все още съществува. Предстои на фондовата борса в Сингапур да видим и IPO-то на Формула 1. Какво още може да очакваме от този пазар и време ли отново да заговорим за балони? Тези въпроси ще коментираме с изпълнителния директор на Sentinel Asset Management Красимир Киров и с финансиста Иво Толев. Здравейте! Господин Толев, IPO-то на Facebook първоначално беше натоварено с доста очаквания, но не ги оправда. Защо се получи така? Наистина, според мен се получи по-скоро един фарс, отколкото фурора, който инвеститорите очакваха. Причините са много, но може би основният генезис се състои в това, че се изгуби доверието в излезената информация в последствие. Самият старт на самото IPO беше белязан от проблем технически на NASDAQ, при което маса поръчки зависнаха, инвеститорите не знаеха дали са удовлетворени и при какви нива. Като основен проблем обаче мога да посоча максималния рейндж, който цената, която се изпълни в горната граница на този ценови диапазон. Първоначалната оценка беше, ако не греша, между 25 и 33 долара. В последствие се завиши от 34 до 38. Самото IPO, знаете, се проведе на 38 долара. И този технически проблем, съчетан с това завишаване на цените, постави инвеститорите в позиция, която много от тях не беше неудобна. Впоследствие излезна информация, че банките, които основно поемаха тази емисия и бяха осъществили това IPO, на първо място Морган Стенли, не са споделили напълно цялата информация с всички инвеститори, която е налична. По време на родшоуто е известно, че бяха занижени очакванията и оценките за компанията. И след провеждането на IPO излезна информация, че не всички инвеститори са били запознати с тази информация. Съответно, регулаторите в щатите, говорим за Американската комисия за ценни книжа, също и финансовия регулатор, обещаха да бъдат извършени проверки в тази насока. Господин Киров, фурор или фарс беше първичното публично предлагане на Фейсбук? Да, както Иво вече спомена, определено първия борсов ден се различаваше много от очакванията. Като при записване, при цена на записване от 38 долара, което е най-горния рейндж,
около 20 пъти презаписване на емисията, т.е. имаше така доста включително и клиенти от България, които записаха около 5% от поданите поръчки. Се очакваше предвид на разпознаваемостта на компанията, това, че голяма част от ритейл инвеститорите са именно, те са таргет на тази платформа, да участват в това IPO. Но това не се получи. Според мен основната причина е цената. Защото при едни такива много големи популярни IPO-та, много често има хедж фондове, които само за това се набират средства и участват в това IPO. Като след това на първия ден от търговията излизат и продават. За да е успешно IPO-то, т.е. за да е успешен първия борсов ден от търговията, защото IPO-то беше успешно, имайки предвид, че събра необходимите средства, и то в високия рейндж на цената, тези инвеститори трябва да могат да продадат. Те продадоха, но това най-вероятно се дължи оборота от около 20 милиарда още първия ден на търговията, което е много голям оборот, дори за Америка. Но след това цената падна, днес се търгуваше на около 32 долара, което е 10 долара под цената на отваряне 42. От гледна точка на институционалните инвеститори, разбира се, пазарни мултипъли от страна от сорта на Price Earnings 100, което е така доста над средното за пазара. Очевидно е, че се разчита изцяло на бъдещото развитие на компанията и какви резултати ще има за в бъдеще. И въпреки това, тези цени, на които се търгуваше и беше обявено IPO-то не са толкова атрактивни за един институционален инвеститор. По-скоро те разчитаха на това, че многото по-дребни инвеститори ще се включат заради популярността на марката Facebook. Само да допълня, Краси, успешността на едно IPO е доста относителен термин, тъй като се приема, че е успешно за собственика на компанията, но може би не и за инвеститорите. Вие виждате цените, които са днешните, са приблизително 20% под цената на отсичане от самото IPO. Да. Част от последните IPO-та обаче са съпътствани с скандали. Facebook, Groupon, които си променяха няколко пъти отчетите за половин година. Интересно, че от една страна уж инвеститорите са станали по-предпазливи заради кризата, от друга страна пак са способни да загубят разсъдъка си и да се впуснат в една такава сделка, като манията Facebook, например. Всъщност, научили са си урока инвеститорите или не? Според мен програмите на американското правителство дават своите ефекти, които по-скоро са дефекти. Тоест тези количествени улеснения, излятите пари на пазара свободни, показват, че инвеститорите до някъде са научили своите уроци по алчност, но не и по предпазливост. По отношение на Facebook, мисля, че това IPO така доста добре демонстрира този излишък и тези дисбаланси. И подобни ситуации, за съжаление, се заплащат от дребните инвеститори, но те до някъде абсорбират тези излишни дисбаланси и тези излишни пари, които са на пазара. Време ли е вече да заговорим за образуването на нови балони? За балони от гледна точка на и покачването на цените на развитите пазари, на акциите основно, още е твърде рано да се говори. По-скоро трябва да се насочи, т.е. дали има балони или не, към конкретен клас актив, например, както е с златото или среброто. Покачването на тяхната цена, разбира се, инвеститорите ги използват за safe haven в случай на дълговите проблеми в Европа, какво се случва с Гърция и така нататък, което влияе на цените на повечето класове активи, но от друга гледна точка, от гледна точка на икономическия цикъл, това, че суровините си повишават цените, е също част от този икономически цикъл и то по-скоро от началото на този икономически цикъл. Тоест, освен това покачване, станахме свидетели на това, че инвеститори ги използваха за така по-сигурна инвестиция, т.е. при едни по-благоприятни сигнали за излизане от кризата или така, за
установяване на по-стабилни бюджети в европейските страни, по-скоро тези, които се заговори, че имат проблем с еврото, т.е. страните от еврозоната още преди време, може да се очаква спад в цените на тези активи. Разбира се, не е нещо ужасяващо или нещо в някакви огромни проценти, но реалокиране на средствата е съвсем нормално, когато инвеститорите погледнат към едни по-рискови активи, един по-рисков пазар, надяваме се, тъй като един такъв рисков пазар е българския за чуждите инвеститори. Т.е. тогава те да погледнат и към България. Господин Толев, къде и кога може да очакваме следващия балон? Мисля, че статистиката дава така относителен отговор на този въпрос. Wall Street Journal скоро публикува изследване статистическо. От 2007 година насам са проведени 23 IPO-та, в които са търсени над 1 милиард долара. От тях само 8 са били на минус в първите 3 дни търговия, като последното конкретно на Facebook е с най-големия минус, който е бил осъществяван от 2007 година насам. За мен лично Facebook е като предвестник на новия dot-com балон или може да се счита като някакъв индикатив за нещо предстоящо в тази насока. Но, пак казвам, това са дефектите на свободните пари на пазара и те трябва да бъдат абсорбирани по някакъв начин. Предстои още едно така доста атрактивно IPO, това на Формула 1. Какво може да очакваме от него? Така, още в един начален стадий. Така, доколкото се тиражира информация, че ще бъде за около 3 милиарда долара, ще се опитат да наберат. Така, в последните години доста се говореше за Формула 1. По-скоро дали ще се продава, доколкото знам, е имало оферти предварителни за покупка. Явно не са били удовлетворени от цената. Тоест, това листване, което сега ще се опитат да направят, изцяло е въпрос на цена. Тоест, те ще се опитат да го направят на такава цена, за да са доволни и купувачите, тоест и продавачите, но инвеститорите ще погледнат от страна на купувача и ако се опитат да направят нещо подобно, както Facebook, изцяло на база бъдещи прогнози на такава висока цена. Все пак то не е толкова популярно за ритейл инвеститорите, както беше Facebook. Говорим за съвсем различни мащаби, но при всички положения, ако го направят по начина, по който трябва, с една малко по-ниска цена на акция, която пък в дългосрочен план да им позволи да засвидетелстват доверие сред инвеститорите, което в дългосрочен план, което Иво спомена, е много по-дългосрочно устойчиво, когато ти правиш едно IPO на висока цена. Да, ти си взимаш парите, обаче след това цената пада, инвеститорите не са доволни, пазара не е доволен, общо взето дългосрочен план няма да е успешно, въпрос на цена изцяло. Може ли да кажем вече, че има раздвижване на IPO пазара? Според мен в международен мащаб, да, наистина. С съживяването на пазара и с появяването на първите индикации, че може би се стабилизират икономиките, всеки собственик на компания търси път към IPO-то, нали, ако е сериозен и са сериозни намеренията му. Но докато собствениците не направят разликата между цена и стойност, според мен ще бъде белязана историята за напред с неуспешни опити за IPO, като това на Facebook. Пак казвам, успешността е така условен термин за собственикът. IPO-то може да е успешно, но аз лично го приемам за успешно, ако инвеститорите са доволни, ако цената не е паднала с толкова много, още в първите дни търговия. При Facebook не виждам добро бъдеще, така поради основна причина, че завишената цена дойде от очаквания за реклама. Впоследствие коригираните оценки на банките показаха, че очакванията не са такива. Има и нещо друго. Вие знаете съвременните тенденции, платформите се пренасят върху мобилни устройства. Все повече подобни мрежи се ползват на мобилни устройства, а на мобилното устройство няма реклами. А вие какво? Там е проблема. А вие какво очаквате от IPO-то на Формула 1? Ами, ако е добра цената, може би, както Краси каза, и така са мултипалите са по-добри, коефициентите, които се дават,
в определен ценови рейндж. Според мен трябва да бъде оставено и за инвеститора да спечели, не само за собственика на компанията. Това всичко се върти около цената, начина на предлагане. Овърбукинга е нещо, което е показателно през записването на акции, но понякога прекаленото презаписване е индикатор за недобро бъдеще. Такова нещо видяхме и в България, зърнени храни, 2007 година, Trace Group. Да, да обърна внимание малко и на България. Много компании в България в момента търсят нов собственик на бизнеса си, но не го правят през борсата. Защо се получава така според вас? Малка част от тях го правят пред борсата. Да, преди така компаниите, които бяха листнати на борсата и някои с цел продажба, по-често това не се случваше веднага, а и цените на пазара бяха съвсем различни. Докато сега, защо не го правят, така аз бих фиксирал два основни фактора. Единият е цените на пазара, защото докато пазарите в развитите страни отбелязаха определен ръст, то този в България се различаваше от гледна точка на представяне спрямо тях. И цените тук на българските компании са доста по-ниски от това, което, от цената, която ги оценяват техните собственици. Затова свидетелстват и редица български компании, мажоритарните собственици изкупуват на текущите пазарни цени. Т.е. те биха предпочели да изкупят акциите на тези цени, отколкото да ги дадат на публика. И другото нещо, разбира се, за по-големи компании, текущия оборот на борсата категорично не може да удовлетвори техните нужди, било то за последващ оборот, финансиране през пазара или такъв вид взаимоотношения с капиталовите пазари, от каквито биха имали нужда при развитие на своя бизнес. Господин Толев, какво може да примами българския бизнес да излезе чрез IPO на фондовата борса? Според мен все още няма добри условия. Именно за това компаниите, които са се насочили към публичност, изчакват. В интерес на истината, моето мнение е, че на пазара има достатъчно пари, но скорошното минало изгуби доста от доверието на инвеститорите. Предимно от поведението на мажоритарните собственици. Така че, да ви кажа, може би някакъв комплекс от мерки не е едно нещо, което трябва да се направи, за да има интерес, да се предизвика интерес. Ако са съчетани доста фактори с добра цена, с възможност инвеститорите да спечелят с правилната политика и с отношението на мажоритарния собственик към своите акционери, може би IPO-то би било успешно. Но за момента българския пазар не е толкова развит, оборотите са ниски, липсата на ликвидност плаши всеки един голям инвеститор и често пъти има ситуации, които компании, консултиращи се в този бранш, казват по-добре да набереме парите чрез частен пласмент или с облигации, но не и да ходим на този етап към борсата, към публичност. В интерес на истината, частният пласмент или дялово инвестиране, ако е чрез рисков капитал, е вид стъпка към бъдеща публичност, но според мен повечето компании са възприели някаква изчеквателна позиция, конкретно за българския пазар. Доста време са възприели. Абсолютно. Има и нещо друго. Българската борса евентуално може би ще се приватизира скоро. Вече имаме възможности за двойен листинг. Виждате, Варшава има подписана договорка с румънската борса. Това дава доста така добри перспективи в тази насока на компаниите, които бъдат листнати на нашата борса. Има и другото, което е изискванията на нашата борса за листинг са доста по-занижени от повечето чужди, дори регионални борси. Това също е така един плюс в тази насока. Може би е необходимо време, за да се върне доверието, защото виждаме, че маса от фактори са на лице. А дали инвестиционните посредници ще се престрашат да предлагат при излизане на дадено дружество на борсата да поемат незаписаните акции? Тук става въпрос и за това доколко един инвестиционен посредник има инвестиционен портфел или капитал, който би могъл да инвестира. Тъй като едно IPO по-различен значителен размер или дори една емисия облигации. За да я запише, примерно, за една голяма инвестиционна банка, това не би било проблем, но за един български инвестиционен посредник така размера и мащаба би могъл да се окаже проблем. И разбира се другото, че
посредника не би записал емисията, ако знае, че след това няма да може да я продаде или дори след известно време на по-добра цена на пазара, за да се използва този инструмент, но така или иначе той способства за развитието на пазара. А на какво трябва да обърнат внимание непрофесионалните инвеститори, когато участват в, когато си купуват акции от IPO? Видяхме, че така доста хора се опариха от Facebook вече. Мисля, че би било добре да се консултират с професионалисти в тази сфера. Все пак съгласете се, че това не е вид хазарт, нали? И не всеки, който купи, ще спечели. Последните примери го доказват. Така че, вероятно, ако човек има време, би трябвало да прочете, да види историята на компанията и да види нейните минали резултати, но да обърне особено внимание на това, че миналите резултати не са гаранция за бъдещи такива. В проспектите за публично предлагане, които предшестват всяко едно IPO, обикновено са описани главните насоки за развитие на компанията и причините тя да търси тези пари от пазара. Тъй като обаче проспектите са написани обикновено на висок, на труден език за масови инвеститори, за обикновения, съветвам да се обърнат към консултант, който да ги насочи или поне да даде някакъв съвет, за да може инвеститора сам да определи дали трябва и в каква степен да участва в конкретното публично предлагане. И последен въпрос. Кои компании според вас в момента биха предизвикали интереса на инвеститорите? Компании... В кои сектори? Да, има много интересни компании. Лично аз съм привърженик на технологичния сектор, но както видяхме последния пример с Facebook, когато повечето инвеститори инвестират и записват на база емоции, на база това, че използват Facebook, както Иво спомена, без да са се консултирали с професионалисти, без да са сравнили отчетите с тези на други компании. Разбира се, за това са необходими и знания. Това нещо, разбира се, дори в този сектор, който се очаква и за в бъдеще да бъде един от най-динамично развиващите се, може да бъде неуспешно на инвестиции. Господин Талев? Моето мнение е, че секторът е green. Т.е. зелените компании биха имали зелени графики за в бъдеще. По отношение на технологичните компании с Крас също съм съгласен. За мен, може би, тази комбинация от зелени компании, които използват зелени технологии, съчетани добре технологично, биха донесли стойност на инвеститорите в бъдеще време. Говорим за по-дългосрочни инвестиции, не за къса игра от типа купи на IPO-то и продай на другия ден. Много хора виждат обаче балони в зелените компании. Искам да ги разграничим. Не става въпрос за възобновяеми източници, така наречените ВЕИ, а за компании, които залагат на търговия, да речем, с карбонови емисии, въглеродни емисии и се развиват в тази насока, които отглеждат специални сортове, да речем, плантации и имат развитие в тази насока. Това е моето виждане. А какво смятате за компаниите за възобновяема енергия? Според мен следващия балон, конкретно за фотоволтаиците. Не съм с добро мнение, но все пак, нали, с една условност, инвеститорите, които гледат предаването, да не се откажат от своите намерения. Просто по-внимателно да разгледат намеренията на тези компании, това, което са описали в проспектите и преди инвестиции, разбира се, преди да бъде направена. И да обърнат внимание на това, че регулаторите в България понякога с задна дата променят цените, които са гарантирани един вид за бъдещ период. Когато това се случи, тази компания е обречена. Инвеститорите, които са закупили книжа от нея, ако е публична, също ще претърпят загуби. Много ви благодаря за този коментар. Благодаря ви. Това от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.